Днес сме се събрали да си говорим за увереността с Гери Баева и аз Ипси по покана на Salsa Jeans, португалски бранд, и в България те се представляват от PB Store. Да се представим, ако искате, момичета, с няколко думи. Хайде, аз съм Гери Боева, майка на 3 деца, илюстратор и създател на съдържание. Много неща кръжат около мен в моята вселена и една част от тях включват всъщност точно разговора за приемането на това, кои сме ние, какви сме и какво ни прави силни жени. Аз съм Гери Баева. Бих казала, че съм кулинарен ентусиаст. Това е едно от хобитата ми. Създател на съдържание за социалните мрежи. Отделно се занимавам с разработване на концепции за салони за красота. И общо взето живея един прекрасен, щастлив живот, защото обичам себе си такава каквато съм. О, какво да кажа аз сега? Значи аз се казвам Ипек, всички ми казват Ипси. Името ми означава Куприна. Работя от 9 до 6 като маркетинг, нещо си да речем. Също създавам съдържание за социалните мрежи, но само единствено като хоби. Иначе съм дипломиран психолог, между другото. И се надявам в бъдеще, често казвам, да се занимавам повече с психология и по-малко с маркетинг. Да бъде. Да бъде, да. Сбъдвай. Благодаря. Аз съм си мислила, честно казано, какво означава за мен да съм уверена. И то това идва с някакъв житейски опит при мен. Колкото повече житейски опит, нали, натрупвам, и все по-уверена се чувствам. И виждам, че има роли в живота ми, които ме карат много уверена да се чувствам и такова с лекота ги правя. Обаче има нещо от Риана, което съм си откраднала, нали, за дните, в които не може всеки ден да е... Не може. Не съм уверена всеки ден, честно казано, и просто се преструвам понякога или някакви малки хитринки, нали, знам, малко червило винаги би помогнало, да. Не винаги можем да сме уверени на 100%, но Да. наистина житейски опит дава това самочувствие. Нали, точно това си мислих и аз. Кога реално съм се чувствала уверена? Това е може би в последните 10 години максимум, да не казвам и по-малко. Тази година ще направя 45, т.е. с годините идва тази увереност Да. и най-вече в нас самите. Да, Нали, да. Без външна валидация. Било то тяло, Да, няма нужда най-вече. някой нон-стоп да ми го повтаря. Да, и аз. Аз знам, че съм окей и това е важното. Да, аз съм на 38 и всъщност за мен най-големия катарзис беше всъщност майчинството. Това буквално ме накара да стъпа в части от себе си, в които аз въобще не съм подозирала, че мога дори да ги отдраскам. Да, 3 пъти. И това всяко дете ми донесе различни уроци и просто мисля, че това беше най-големия апгрейд, през който минах, именно да успея да... как да кажа, да онвам всичко това, което се случва в моето семейство, през решенията, през битовизмите, разбира се, тривиалните неща и през стремеж си аз да създавам някакъв живот за нас. Нали? Оттам страшно много увереност ми дойде, защото аз всъщност видях, че нали, раждаш ги тия деца и вече в последствие ти всъщност си способен напълно да им посрещнеш нуждите, да им даваш подкрепа, нещо, нали, което нашето поколение много страда от това, че не сме получавали подкрепа, че винаги е имало нещо, за което да съжаляваме, се съобразяваме, да се страхуваме и така нататък. И всъщност ти в момента, в който разбереш, че това можеш да го дадеш от едно място в себе си, което не е да си запълниш твоята нужда, а просто да решиш, че тук чупиш този мост и вече минаваш на една друга плоскост, която ти създаваш свят за детето си, в което то се чувства подкрепено. Имаш отношения с партньора си, който те подкрепя и не се страхуваш да опитваш да правиш нови неща и да учиш нови неща и може би в момента, в който осъзнаваш, че аз мога да правя трудни неща, аз мога много повече, отколкото си мисля. Моите мисли в много голяма степен не са истини и аз трябва да просто да слушам вътрешния си глас. Тогава вече някакси този страх вече изостава назад и някъде ти го просто разтоварваш от него и увереността просто върви с тебе по начин, който е такъв, който ти дава сила. И това вътрешното, за което казват, нали? Веднъж трябва да го подкараш това колело и вече оттам нататък никой не може да те спре. Не може. Да, няма такава сила, която да те спре. Не. Как ви идва увереността, ако имате някакви съмнения за себе си? Например, дават ви някаква задача, почва да ви се въртат в главата някакви съмнения. Какво правите? В смисъл, как се надъхвате?
аз съм приела, че имаме и добри и лоши дни, така че понякога си казвам, просто това е лош ден, нали? Или ден, в който не винаги можеш да се справиш. Просто си казвам, не го приемай толкова навътре, нали? Не се вглъбявай в това. А за новите неща и ученето, това е някакъв постоянен процес и ти си в една постоянна конкуренция. То е постоянно се движи това нещо и ти просто трябва да го осъзнаеш. Нали? Аз съм си го мислила много и за остаряването. Понеже всички казват, много ме плаши старостта. Нали? От една възраст, моята неувереност идва от възрастта. Обаче от друга страна пък възрастта ми дава много увереност и казвам, че съм готова да срещна всичките си нови версии, защото при това знам само младите си. Това много комфортна зона. Да, то беше супер на 25. Да, просто защото знаеш какво е било. Просто трябва да погледнеш на всичко с някакво вълнение. И си казвам, просто се вълнувай, нали, за новото учене, за новите неща, които не знам. Има много неща, които не знам, особено последно време в интернет. Все повече виждам и трендове, и неща, които аз просто буквално не разбирам. И си казвам, че това е окей. Окей да не разбираш, окей понякога да не си уверен, окей понякога да имаш лоши дни, просто ставаме и ступваме се на следващия ден и продължаваме напред. Аз си признавам, че имам много съмнения през годините за себе си, независимо на каква тема, дали ще бъде тяло, дали ще бъде работата ми, дали се справям като майка. Въобще съмненията дебнат за всеки ъгъл. Но това, което аз съм разбрала за себе си е, че когато се подготвя на дадена тема добре, даже понякога мисля няколко крачки напред, за да мога да избегна някаква ситуация, която би ме поставила в ситуация на съмнение. Това е много хубаво. Така че аз общо взето гледам напред нещата. Да си подготвена. Да съм малко подготвена. Нали, понякога звучи прекалено... Че искаш контрол? Да. Да, ма ти си жена. Ти искаш контрол. Но това ми доставя на мене наистина доза спокойствие. Герка, ти тренираш много. Супер усилено. Всички следиме твоя прогрес. Кажи ми, моля ти се, какво ти носи това спортуване всеки ден? И смяташ ли, че цялото това движение за позитивно приемане на тялото по някакъв начин вреди въобще на нас самите? На първо място, аз никога в живота си не съм тренирала каквото и да било, преди да започна миналата година с тия тренировки. Наистина ли? Нищичко. Нито съм ходила на фитнес, нито съм ходила да бягам. Никога не съм имала желание да се занимавам с какъвто и да било спорт. Цял живот, още от дете, на мен ми е казвано, че аз съм тромава, че съм... Да. И на мен са ми казвали. Ти си тромава. Нали, едно време дядо ни, той беше учител по физкултура. Всичко, каквото искаш. И ни деляха на по-пълнички и по-слабички. И въпреки, че дядо ми вадеше едни трика гимнастически, защото той беше учител по физкултура и се опитваше да ни мотивира с топки и с не знам си какво да тичаме, да скачаме, някакси аз съм го правила с идеята, че това не е нещо за мен, защото аз не съм атлетична, аз съм по-тромава. Дори по физическо в училище, въпреки, че ми е било много хубаво да тичам и да скачам, някакси моите резултати са били някакви много ниски. Ние си знаем, че ти не можеш и така нататък. И аз не съм го търсила в себе си като някаква потребност това движение. Разбираш, през доста по-интелектуални неща съм се утвърждавала, нали, и през другите ми хобита. Докато сега в момента, откакто съм започнала да спортувам, юни месец миналата година с един куфър с дъмбели, буквално такива с въртящи се гайки, само с това започнах да спортувам и с една постелка за йога. Просто... А как ти дойде отвътре? Дойде ми от... цялата ми мотивация дойде от това, че започнах да чета Ромента си, скъпа моя. Ромента си, където главната героиня е те са много атлетични, мисля, че нали, от тези, които... Не, те обикновено са някакви жени, които от някъде изпълзяват, утвърждават се през нещо, покоряват нещо и стават, нали, бадас героините, които, нали, вече... После в 6 книги гледаме как съвсем друга вселена оформят. Но да, започнах да чета всъщност това Ромента си. Това е най-хубавото нещо, което ми се случи. Една приятелка буквално ме така зарази с това нещо и вече една година ме държи. Но наравно с това реших, че искам да изглеждам по малко по-различен начин и реших, че искам да се чувствам силна. И всъщност това, което на мен спорта ми дава с това дигане на тежести, защото аз основно с тежести тренирам, е това, че усещам тялото си силно. Това е толкова яко, нали, да усетиш, че ти всъщност имаш сила, заряд
енергия и че можеш да правиш някакви трудни неща. Дето по принцип си мислил, че само мъжете могат да ги правят. И виждаш прогреса всеки Да. ден, нали? Виждаш прогреса всеки ден и освен Да. това количеството ендорфини, енергията, която получаваш, как ти се оправя съня. Аз имах едни ужасни мигрени преди това. Те си заминаха с спорта. Няма мигрени, няма кръвно, няма нищо. Гери, добре, искам да те питам, кои според тебе са най-големите заблуди, които хората в България имат за жените, които имат малко по-различни тела, които не са в общоприетата норма, каквато и да е тя? Точно така, да, няма да даваме Да, определение няма да на даваме тази норма, определение. защото за едни едно, за други е друго. За мен лично една от най-големите заблуди е това, че хората смятат, че хората, които имат по-различни тела, не правят нищо за себе си, не полагат никаква грижа за себе си, било то движение, балансирано хранене, приемане на някакви витамини, минерали и така нататък, а просто се пуснали по течението. Няма да говоря за други хора, ще дам пример с мен, защото знам за себе си какво аз правя. От години водя балансиран начин на хранене, движа се поне 3 пъти седмично. Казвам поне, защото понякога стигам и до 5 пъти седмично да ходя на тренировка. Правя всичко това за себе си и въпреки всичко не съм онези там 36-ти номер, нали? Вече е време масово навсякъде да се въведе идеята, че не трябва да обсъждаме външния вид на хората, ако те не могат да го променят в рамките на следващите 30 секунди. Да. Просто това е нещо, което децата още от малки трябва да знаят. Естествено, че е много важно да се харесваш, да се чувстваш добре, но това има много различни прочити и не е общоприето едно единствено. Добре, Гери, кажи ми ти, какво мислиш, откъде, кога започва приемането, кога го намираш, как го откриваш, какво те движи в него? Да приемаш себе си, както казах, аз съм приела себе си. Според мен стартира с грижата за себе си, осъзнаването на това какво можеш да направиш, така че да се чувстваш по-добре. Далеч приемането на останалите не води до self-love. Okay. По-скоро аз да знам, че се чувствам добре, че правя за себе си хикс неща, които ме карат да се чувствам по начина, по който бих искала. Разбира се, винаги го има това, че днеска си с нещо тук, утре с нещо тук. Кой го няма в крайна сметка. Mm-hmm. Една супер балансирана фигура винаги може да си намери също някакви кусури. Въпросът е да не се концентрираме там, ами като цяло в цялото усещане за тялото ни. Била съм днеска на тренировка, заредила съм се супер, изглеждам добре, знам, че се чувствам добре и това излъчвам. Да. Тоест ти си казваш, аз така или иначе дала съм най-доброто от себе си. Днес за себе си. Постарал си се, погрижил си се. Когато не си бил, нали, така активен, си казваш, сега тук. Утре нов ден, нова възможност. Нов понеделник. Да. Да. Защото всичко Може би трябва да приемем всеки ден като понеделник. Усети ли женска подкрепа и въобще какво ти е мнението за женската подкрепа, предвид това, което ти предприе наскоро с тялото си? Да. Значи аз да кажа първо, че си намалих гърдите, което е нещо много нетрадиционно, особено по нашите ширини. Аз толкова много търсих, нали, намаляне на гърди и повдигане. И навсякъде имаше силикон, как се маха силикона, гърдните импланти. И нямаше много за намалянето. И аз често казано отидох и малко е така на своя глава. Аз много исках да го направя. Знам, че е много непопулярно да си намаляш гърдите. Знам, че също това е един стереотип, който имаме също, нали, едни ужасни шеги за дънки без джоб, примерно, точно, нали, като си говорим къде да си сложиш ръцете. Изобщо навиваш ги. Да, има едни много такива странни стереотипи, особено като порасваме и се случва целият този процес с и порасването и на други части от тялото ни. И беше много хубаво, аз съм много щастлива от решението си, то ми създаваше дискомфорт, аз исках да се отърва от дискомфорта и често казвам срещнах много жени
този път на споделянето, които те ми споделиха, че също искат, че няма достатъчно информация. И наистина се оказаха страшно много жени, които искат, защото периодично някой ми звъни за приятел, за телефон на този въпросния лекар, при който бях. А за твоя женски кръг, как го приятел? Аз за моя женски кръг... Значи аз съм си мислила много за женското приятелство и когато бях на 25-6, преживях някакъв катарзис, в който останах без приятели и си мислех, че край, нали? И точно след този катарзис срещнах толкова разкошни жени, които са толкова подкрепящи, че аз много рядко, не знам какво трябва да стане, че да се повлияе от външни фактори, от общото мнение, защото аз знам, че в моя кръг аз се чувствам обичана, уверена, подкрепена и много рядко може да ме събори някой буквално случайно мнение. Просто го приемам и си казвам, мен ми е важно там 5 човека, които имам да ме обичат, да ме харесват и това е напълно достатъчно за мен. Да. Но е много важно и лошото е, че нали, на мен ми се е случило към 30-те. Аз знам колко са уязвими момичетата в по-ранна детска възраст и би било хубаво още от тогава да се усеща една подкрепяща среда, но сякаш в по-тинейджърските години има голямо съревнование между момичетата. А каква е ролята на марките в това да приемаш по-добре себе си и тялото си? Ние като деца на 90-те, тогава нямаше много опции. Буквално ако си малко по-едър и нали, за тебе не се полагаше нищо от новите колекции. Ти си просто един статист в цялото това нещо с модната индустрия. Докато сега има много негативи, защото малко една прекомерена консумация се усеща, но пък от друга страна има голямо предлагане за размери, много марки, които все повече правят продукти, които много ти си казваш, да, ето това съм аз и ти можеш да се идентифицираш с тях. Но е хубаво, че най-накрая нали, за всички има. Всеки, който иска да си купи рокля, ми има размер за рокля, защото лято е. Лятото не е само за един кълъп цяло. Нали? Лятото е за всички хора и всички искат да си купят бански рокли, докато през 90-те някакси не се усещаше, че някои хора имаме комфорт да ходим на плаж. На мен най-големият ми проблем винаги са били панталоните, ако трябва да съм честна, защото аз имам по-широк ханш и крачета, но много малка талия. Винаги дънки, панталони ми хлопат в талията. В момента мога да намеря наистина такива продукти. Рядкост. Ето бранда, който ни е събрал днеска, например, той има такива решения, което е много силно за мен. Да, и е нещо ново, което наистина го нямаше. Някакси не се мислеше изобщо в посока, че и другите хора имат нужда, различни тела и различни нужди спрямо телата. Не, всички ще влезете в една кройка, защото... Наистина 90-те имаше едни дънки, защото аз съм дете на много слаби и високи родители. И помня какви дънки имаха майка ми и баща ми и те винаги ми казаха, за тебе няма дънки. Какво си представите под идеално пазаруване, момичета? В смисъл, как бихте го случили, какво ви носи? Искам да се чувствам удобно. Много отдавна не съм обувала токчета и сигурно няма и да обуя. Само си ги купуваме, но не ги носим. Да. Не си ги купувам даже. И това, което за мен най-вече е важно е това, което купувам да е устойчиво. Просто във времето да знам, че аз някакви години ще мога да разчитам на него, че то няма да утане, да се скъса бързо. Или примерно... някакво супер модно. Да. И нещо, което примерно ще бъде тренд за едно лято и после ще изчезне. Въобще не скачам на тея влакчета вече, много давна. И най-вече... като си пооткриеш стила, тия неща. Да, на мен ми е било знаеш, много че един трудно. чифт удобни дънки с една бяла тениска цяло лято можеш така да си изкараш. Да. Трудно ми е било точно да открия някакви неща, които, понеже аз също съм с някаква нестандартна фигура, нали? При мен е... талията е някакъв мираж, но аз съм решила, че ще си я направя. Много сега работим за талия. Да, работим. Талия in progress. Мисълта ми е, че въпросът с извивките и с тези конвенционалните кройки, нещата, които са приети, някакси на мен такъв тип дрехи никога не са ми седяли добре и винаги съм търсила нещо, което да е просто удобно, непретенциозно, което знам, че мога да отида и на родителска среща с него, мога и да ида до магазина и да се чувствам еднакво добре и да не се притеснявам. И може би за мен това е по-скоро момента, в който
нямаш някакво усложняване, някакво изпадане в някакви супер специфични такива модели, кройки, десени и така нататък. По-скоро си, може би дори капсулен човек. Да. Да знаеш, че това, което имаш, че е достатъчно, че ще изкараш някакви години с него. Качествено е, като материи, като материали и просто са добре похарчени парите ти за него. Аз ако съм стигнала до това да съм на шопинг, значи това е идеално, защото имам някакво време за себе си. Така че, да. За тебе е някакъв експириенс. Аз имам много... Аз го приемам пазаруването, такъв шопинга, този женския шопинг, го приемам нещо, което от дете го правя с майка ми. И малко даже сега ми е мъчно, защото нямаме много време да го правим и периодично си пращаме линкове в... То е някакво събитие. Да, събитие. Ние, нали, аз съм родена в Силистра и с майка ми с автобуса ходехме във Варна да пазаруваме. Да. И някак си го асоциирам с майка ми, цялото нещо с шопинга и само с хубави емоции. Това си е вашето нещо. Да. Тя взима много смели решения за тебе. Много, да. Да, което е много хубаво. Мислиш ли, че това нещо те е изградило като стил? Да, абсолютно. Аз даже някакси така в моята глава вярвам, че добрия вкус се възпитава. Да, И много аз го вярвам това. Ти го виждаш, преживяваш го с родителя и добрия пример. То може да, естествено, в много насоки да бъде, не е задължително само за модата, но конкретно от майка ми, нали, тя винаги е имала отношение към дрехите, към пазаруването. Тя го има от баба си. Прабаба ми е ходила с самолет до Румъния, откъдето си е купувала платове да си шие рокли. Да, те са шили на време. Което наистина е нещо, което се е предало от поколение в поколение. Добре, момичета, налагало ли ви се да се оправдавате за формата, в която се намирате? На мен ми се е налагало и то по-скоро съм го чувствала като задължение да обясня защо изглеждам по този начин. Това е било когато родих първото си дете, дори през бременността ми с първото дете, понеже много ми се подуваха краката, аз исках да работя до последно почти. Даже овертайм права, нали, свършвам си всичките задачи, чувствам някакво удовлетворение от работата си, обаче в края на деня краката ми са подути, аз съм бременна в 9-тия месец. И ми се случвало колегите да ми викат: леле, защо ти изглеждат така краката? И аз, как да кажа, защото съм останала да си свърша работата, нали, защото съм просто бременна жена. Аз обикновено съм се забелязала, че се обяснявам в моментите, в които наистина съм качила килограми. Да. И тогава се чувствам длъжна да почна да обяснявам защо съм ги качила. Може би сме си уязвимата в Да, този просто период, ставаш много крехък тогава Да. и по някакъв начин се опитваш да се капсулуваш в тези си обяснения. Да кажеш как... Да ги дигнеш като щит. Сега, примерно, имах много тежък период. Ядеше ми се сладко. Или пък празници бяха. Да. Или бях до Италия, не можах да се спра да ям сладолет и круасани. О, Боже, заведи ме в Италия, ще ядеме заедно. Сладолет и круасани. Да. Идеята ми е, че винаги намираш как да се оправдаеш, но всъщност кому е нужно това? Да. И може би... Това е, защото минаваш през вътрешния критик. Ония сръдкавия глас, дето седи и ти обяснява, че ти не си достатъчно добра. Нали, защото ти колкото и да се опитваш да смениш на гласта, както казва Ипси, нагоре, надолу, имаш седните, в които ти е тъпо, имаш седните, в които си окей. Какво ще кажете тук на тези дами, които не успяват да обикнат тялото си и винаги намират някакъв кусур? Може би трябва да вземат решение. Нали? Аз така си го представям. Или ако нещо не ти харесва, както Гери беше казала, че нали, за телата знаеш, че не може за 30 секунди някаква промяна да стане, като връщаш обратна връзка на някой за тялото му, нали, няма нужда от това, защото чудеса за 30 секунди не могат да станат. Но ако все пак не харесваш на нещо в тялото си, просто вземи решение. Нали, какво искаш да правиш с това тяло? Искаш ли да работиш на това да приемеш тялото си? Искаш ли да отидеш на терапевт, на който да ти помогне да приемеш тялото си? Или си категоричен, че това няма да се случи? Тогава намираш си треньор, може би някой, който да ти помогне с някакво балансирано хранене и просто взимаш живота си в ръце и ти знаеш, че си дал най-доброто от себе си, както точно това си говорим. Даваш най-доброто от себе си, без да очакваш, нали, с дедлайн, защото дедлайна е последният ти ден на земята, долу-горе, това е. Аз имам една такава ситуация, в която смятам, че ако някой нещо не харесва в тялото си,
освен всичко това, което казахме, въпреки всичко, дрехите помагат да възприемеш по-добре себе си. Да. Така че ако ти за себе си намериш правилния си стил, според тялото си, това ще ти помогне Да се репрезентираш малко по-добре повече, пред да се света. представиш, да Да. имаш увереност. Наскоро ми се случи така да осъзная, наскоро, последните няколко години, че наистина много обичам тялото си такова каквото е. Не го приемам нали, като символ да спра да се грижа за него, ами наистина обичам всяка една гънка. Не го харесвам, когато съм се отпуснала и когато наистина не правя нищо за себе си. Така че по-скоро, когато аз самата полагам грижа, имам удовлетвореността, нали, тази прекрасна дума, нали, и съм благодарна, че успявам да я усетя. При мен нещата как се случиха, аз просто успях да се свържа с жената в себе си обратно. Защото майчинството мене ма закопа тая жена някъде, тя изчезна. Това беше съвсем друга жена. И аз през майчинството си дадох едно утвърждение, което, нали, изкара артиста в мене, човек, който твори. Съзиданието на майчинството, всъщност това извади от мене. И аз живях много дълго време през това и се утвърждавах през това. Но не харесвах себе си реално такава, каквато бях. То ти не може само през това, което обичаш да правиш, да си даваш стойност и да се утвърждаваш. Трябва да почнеш да се приемаш доста по-общо и цялостно. И всъщност, грабвайки това роментази, започнах да се свързвам обратно с тази жена, която бях преди да имам деца. Жената, която има нужда от някакви много конкретни неща, която може да се утвърждава не само през това да бъде майка, а през това да си бъде жена. Нали, смисъл, това е да се свържиш с женската си енергия. Нещо, с което аз се бях тотално откачила. И всъщност през това място аз започнах да се приемам повече и да се обичам повече. През женската ми сила. Защото ние реално погледнато имаме безброй роли в този живот. Да. Те нямат край. Нямат Просто край. Това, всяка Малко едно уморително влакче има понякога. зад нея с 100 000 ампулата. И всъщност нещото, с което ти трябва да се свържиш отново, е жената в себе си. Защото ти, освен всичко останало, което си, на първо място си тази жена. И да си припомниш тя през какво живее, какво носи удоволствие, какво я движи, какви са нещата, които я вдъхновяват, които я будат и въобще я карат да мечтае и да обича. И всичко това минава през това място. Ако успееш да се върнеш към това място, тогава ти е много по-лесно да се приемеш и да се обичаш. Да му кажем ли центъра на това? Центъра, да, центъра си да намериш. Женския си център. Да, женския си. И това минава през толкова много неща, можеш да го откриеш. И дори през света около теб можеш да се свържеш с това. Въпросът е някакси да намериш посоката и да се насочиш натам.